Риба! Айде! Първата риба! Айде, давай, снимам! Хващай! На клипче? Да! Айде, риба! Точно срещу залеза. Има ли риба или е водорасло? Има. Виж, че авансът ми се развърта, бе. О, да, бе! Ще ядем, ще ядем! Риба ли е? Давай гледай как ми се развива аванс. Давай! И другата въдица опъва нещо. Зарган ли е? Не, нещо по-големо е. Давай! Ти си! Да не са Гледай. оплели. Давай! Гледай. Ще го изкараме ли? Ще го изкараме, ама. Айде, подскача! Видях го! Давай! Давай, парчето! Давай точно срещу залеза! Не е лесна работа! Мълчи!